Всичките ми приятели залагат, но при толкова много реклама наоколо имам чувството, че вече всеки втори залага. Репликите, които чувам почти ежедневно в кабинета си. Дали наистина рекламата влияе толкова силно на хората и на желанието им да залагат? За тези и още въпроси днес ще разговаряме с Стилян Ринков, комуникационен консултант за бизнеси и организации. Добър ден! Привет! Господин Ринков, първото, което искам да ви попитам всъщност е каква е целта на рекламите по принцип? Откъде са тръгнали? Малко история да ни дадете, малко детайли. Да, целта на рекламата по подразбиране е да информира някаква група хора за наличен продукт или услуга, да ги информира, че продукт или услугата съществува, да им припомни за нея и да ги подтикне към това да си я купят, ако тази група хора смята, че продуктът е подходящ за тях по някакъв начин. Историята на маркетинга започва още от античността, когато е бил предимно словесен. С индустриалната революция започва да се променя много, защото предприятията произвеждат много повече продукт, който има нужда от това да стигне до своята група хора. И сега става все по-детайлно, през 17 век в Франция се появяват първите печатни медии, които позволяват реклама в тях, така че тогава маркетинга става печатен. И в края на 17 век в Великобритания това нещо набира много голяма популярност, като вече стигаме до 20 век, когато маркетинг започва да се променя, започва да се мисли повече за начина, по който хората възприемат посланията, които им се рекламират, мисли се повече за потребителското преживяване, отколкото чисто и просто някаква продажба да бъде реализирана. И така стигаме до 21 век, до наши дни, когато вече основна роля има дигиталния маркетинг в интернет. Аз съм лаик по темата, но имам така малки наблюдения от една книга, която четох преди време. Казва се "Холивуд пере най-добре", където беше описано, че всъщност праховете за пране през 20 век, някъде когато започват по печатните издания да има реклами от сорта на "Този прах за пране пере най-добре", така са били рекламирани, т.е. с един кратък текст в печатна медия. Днес това, което виждаме, е доста далеч, т.е. извървян е доста дълъг път от този тип реклама. Можете ли да ни кажете горе-долу съвременната реклама, която виждаме по телевизии, по билборди, кога започва така по-сериозно да навлиза? Края на 20 век или още преди това? Телевизионната реклама от средата на 20 век започва да навлиза повече. Пък това, което споменахте с краткото изречение, ние го наричаме обикновено уникално предложение и то е в корена на всяка добра рекламна кампания, дори ден днешен. Тоест и в телевизията го има го и в печатните медии, има го и на билбордите. Тоест до ден днешен това се е запазило, то е нещо като основата на съвременната реклама. Да, абсолютна есенция в едно изречение да може да кажем защо един продукт или услуга си струва и правилният човек да го разпознае и да си каже да, това е за мен. Как се прави качествена реклама и на какво се разчита в нея? Обикновено качествената реклама разчита на много голям екип от хора. От една страна маркетинг, бранд, от друга страна технически екип, който я реализира, за да може да хваща окото, за да може да привлича хора. За това нещо работят режисьори, сценаристи и в крайна сметка нейната крайна цел е да може целевата група да резонира много силно с рекламата. Включително на Запад се прави така наречения невромаркетинг, при който се изследват хора как реагират на реклама секунда по секунда и след това рекламата се променя до степен, в която накрая, ако си от групата хора, които трябва да харесат рекламата, да я харесаш на 100%. Много добър пример за това са рекламите на Old Spice. Те ползват такъв тип подход.
И затова, примерно, направих такъв фурор с Аз съм на ком. Нали? Това нещо е абсолютно инженерното от много хора, за да бъде точно това в тия 5 секунди, в които ни се излъчва. Когато става дума за хазарт, рекламата обикновено таргетира, цели се към млади мъже. И може да обърнете внимание как повечето реклами на казина, на игрални зали по някакъв начин привличат млади мъже, дали е с хубави жени, дали е по някакъв друг подобен начин. Но основната група, която се търси да резонира, е тази, защото и тя е, може би, или така са преценили, че тя е най-склонна към това да влезе в казино. Извинявам се, че ви прекъсвам, но нещо интересно, което казвате, че основно се таргетират мъже, прави ми впечатление от работата ми, че няма кой знае какъв голям процент разлика между играещите мъже и играещите жени. Т.е. ако към днешна дата има много играещи мъже, има също толкова играещи жени. Как тях ги таргетират с реклама, основно насочена към мъже? При жените се ползва друг тип реклама. Там е предимно повече що се касае до играта на бинго и на други такива, но при жените подхода е, че се опитват да нормализират в очите на целевата група млади жени хазарта като нещо, което е много, нещо, което е обществено прието, нещо, което е окей и нещо, което въобще не е толкова страшно и ужасно, ами е нещо супер нормално. Това е подходът при жените. В психологията има различни погледи върху всеки един детайл. Дали е така и при маркетинга и рекламата? Имам предвид, имат ли цветовете, например, някакво значение и кои са най-ползваните от хазартния бранш? Защо? Да, цветовете имат много голямо значение. Това е нещо, което визуалния момент е абсолютно първосигнален, до голяма степен и подсъзнателен. Основните цветове, които се ползват за реклама на хазарт, са зелено, червено и златно. Тези цветове по някакъв начин в контекста на рекламата символизират късмет, богатство и по някакъв начин висока енергия. Още два цвята, забелязвам, които много се ползват, са синьо и жълто, като синьото дава усещане за сигурност и спокойствие, а жълтото е чист положителен цвят. Горе-долу колко струва изработването на качествен рекламен спот, по-скоро телевизионен визирам, и едномесечното му разпространение в голяма телевизия, без да визираме телевизия, просто грубо като цифри, това, което е вашето наблюдение и впечатление? Грубо, изработването на рекламата е нещо много скъпо за телевизия, но интересното е, че в сравнение с сумите за дистрибутиране на тази реклама, т.е. тя да се върти в телевизията, бледне изработката й. Един рекламен видеоклип може да струва без хонорара за актьорите, може да струва от порядъка на 50 000 лева на ден и нагоре съвсем спокойно. Много зависи, разбира се, от големината на екипа. И после за дистрибуцията на тази реклама в телевизиите, в зависимост от това дали е регионална, национална и така нататък, за малките телевизии 500 лева на ротация, т.е. на едно излъчване, до големите, които са 3, 4, 5 хиляди лева на излъчване, могат да поискат. На едно излъчване. На едно излъчване, което като бюджетиране за месец с тази честота, която те имат почти във всеки рекламен спот. Милиони. Говорим за милиони на месец само за една реклама за един бранд. Да, и това изключва билборди, изключва спонсорства на футболни стадиони, примерно, защото ние реклами на казина виждаме навсякъде, където е допустимо. Нещо интересно е, че в България има, това го знаем, разбира се, има някаква регулация за хазартната реклама и тя до голяма степен се спазва от казината и от игралните зали. Друг е въпросът, че я спазват изключително напоително. Тоест рекламата е много силна, вижда се навсякъде. Дори ми прави впечатление в някои малки градове, на влизане в града, виждаме как
има банери по средата на пътя, на лампите, където или казиното се редува с знамената на общината, или въобще няма знамена на общината, или примерно едно за сметка на 10 на казино. В този смисъл много напоителна реклама и в отговор на въпроса ми за колко струва телевизионната реклама, нали, това нещо го изключваме абсолютно. Тоест, това са съвсем различни суми, съвсем различни бюджети. Ще стигнем и до това, но нещо друго ми направи впечатление. Казахте, изключваме хонорара на актьора. Как се случва наемането на един актьор и всъщност и на такива известни личности? Ние виждаме всякакви известни личности в рекламите. Как се случва това наемане, този подбор? Какви са сумите там? Обичайно актьор се избира чрез кастинг агенция. Това отново има огромна връзка с маркетинга. Примерно, ако сме решили, че искаме да привлечем млади мъже или ще показваме млади жени от една страна, като чисто, ако искате, визуално, психологическо привличане, от друга страна пък може да искаме да покажем млади мъже, с които нашата аудитория да се идентифицира по-лесно и да си кажат, ето, това става подсъзнателно, разбира се, човек си казва, ето това съм аз, в тази реклама ми се случва това нещо. Но това е, що се касае до актьорите, става чрез кастинг агенция. Вече зависимо от това кой е актьор, колко е популярен, хонорарите са различни. Но при повечето реклами на хазарт, всъщност ние наблюдаваме точно популярни личности, известни хора, авторитетни хора, това също е много важно. И особено ако имаме предвид, че основната цел са млади мъже, това да покажеш един възрастен, много популярен мъж, това също работи много авторитетно. Тоест, тук вече натискаме едни копчета, които са от сорта на, примерно, ето той одобрява това нещо, или той ми казва, че това за мен е окей да го правя, или аз искам да бъда като него в някакъв момент, което също много влияе на аудиторията. При тях не мога да се наема да гадая за хонорарите, просто защото могат да бъдат космически. Все пак тези хора застават с лицата, имената си, с авторитета си, с цялата история, която имат зад гърба си. Сигурен съм, че те оценяват това, че рекламират хазарт по някакъв начин и това нещо със сигурност има изплатено много добре. Тук ще върна малко темата, защото, както споменахме, таргетирането на младите жени, реално една жена би могла да бъде привлечена и от самото присъствие на един хубав мъж или на един авторитетен мъж, т.е. както има този мъж авторитет и значение за младото момче, да, така ще има и значение и авторитет за една млада жена. Абсолютно, да, работи. Единствената разлика е в подхода по някакъв начин, т.е. докато при мъжете е по-окей да им се говори за риск, примерно, при жените това по-скоро се избягва, но една телевизионна реклама, тя работи универсално. Пък и като излезе на екрана някой, който всички познаваме и по някакъв начин сме привързани към публичния му образ, това нещо работи и не само с младите мъже и жени. И това е нещо, което исках да добавя всъщност, че въпреки, че основната целева група са тези млади хора, реално една част от хората, които се превръщат в клиенти на казината, са именно податливите към хазартна зависимост. Тоест, това по никакъв начин не ни ограничава в възраст, пол, няма никаква демография. Ако си човек, който по някакъв начин би си склонен към такава зависимост, тази реклама ще те докосне. Говорейки по темата, така, до момента основно обхващаме телевизионната реклама, но освен нея и преди малко споменахме, че има и изключително много друга реклама. Това са билбордове, рекламни банери в сайтове, флагове, за които стана дума. Там как изглежда в цифри разпространението вече? Ясна е изработката, че струва определени пари, със сигурност по-малко, отколкото тази за телевизионната, но какви са в цифри израженията там при разпространението и да го кажем така, по-скъпо или по-евтино излиза от телевизионната? Да, ако трябва да ги подредим, най-скъпа е телевизионната. След това са билбордите, като вече в зависимост, тук вече малко трудно, малко бихме гадали, защото билборди е едно, а пък банерите, които са общинска собственост, това е нещо съвсем различно, т.е. там става дума за някакви спонсорства.
но те биха били на второ място. И на трето място е интернет рекламата. От всички изборени, интернет рекламата всъщност е най-достъпната. Тя включително е достъпна и за доста по-малки бизнеси. Най-различни хора ползват интернет реклама. И точно тук идва интересния момент, че когато имаме едно казино, което има бюджет и възможността да си позволи телевизионна реклама, за тях дигиталната реклама може да се каже, че е някаква смешка в сравнение с това, което могат да си позволят всъщност. И те, точно в интернет, с много малки финансови усилия могат да постигнат огромни резултати. Като още една голяма особеност, че в интернет може да се, много по-ясно може да се определи целевата група. Тоест ние там можем да кажем, искаме да показваме само на тези хора по този начин или хората, които са около нашото казино, което прави рекламата много по-точна, а в случая с хазарта и много добре подкрепена финансово. Много добре. Реално като става въпрос за това, че говорим за спонсорства, там където говорим за общински площи, с клиенти сме коментирали защо, да кажем, дадена община позволява чак такова огромно насищане с реклами на общински обекти, каквито са стълбовете, например. Не би ли трябвало от община нагоре да се започне да се мисли за това да не се чак толкова набляга на рекламата? Разбира се, това са неща, които хората обсъждат в ежедневието и съм ги чувала да ги коментират. Предполагам, че и това ще мине през тях като въпрос, като питане, но нали, там вече друг трябва да отговори на въпросите. А конкретно към вас, освен хазартната реклама, има и много реклами на бързи кредити. Това типично наше ли си е? Ние ли сме го измислили рекламата на бързия кредит или по света се случва и на други места? Ако имате ваше някакво наблюдение, чисто от личен опит или от комуникация с колеги в чужбина? Да, бързи кредити има почти навсякъде. Това е доста, още реално от края на 20 век те започват да се появяват. По много интересен начин, но това ще бъде съвсем различна тема. Защо? Дайте да споменем. Ако знаете историята, все пак говорим за... В един момент банките откриват, че не е нужно всъщност да дават пари само за някакви по-големи неща и само на някакви по-сериозни хора, така да се каже, които могат да си позволят такъв кредит. Откриват, че могат да дават по-малко пари за по-малък срок на почти всеки, без почти никаква проверка. И докато в началото това е изглеждало като много, много рисковано движение, като на фона на историята до сега, както те проверяват, всичко трябва да е окей. Изведнъж, както е било рисково, изведнъж се оказва, че хората до голяма степен съвестно си плащат кредитите и банката в крайна сметка е на повече печалба, отколкото иначе. Когато една голяма група хора, които имат нужда от малко пари сега, за каквото се сетите, всъщност не ги получават. И това е историята, кратка история на бързия кредит. Има бързи кредити навсякъде. Сега разлика има може би в рекламата на хазарта и на казината. Моето лично наблюдение е, че в България е доста по-наситена, отколкото в други европейски държави. Доста по-наситена и доста агресивна. Въобще от Унгария на запад целият маркетинг е много по-различен и съм забелязал много повече уважение към потребителя, който консумира тази реклама. Това е много голяма разлика с това, което се случва в България. И е въпрос на време и на осъзнаване на аудиторията, според мен, за да може тук да се промени. Просто настоящите послания, настоящите агресивни послания по-скоро, те ще спрат да работят в един момент. Последно, без да ви ангажирам, разбира се, с позиция като професионалист, чисто от гледна точка на, как да кажа, потребител, на зрител, на обикновен човек. Какво е мнението ви за количеството реклами за тези два бизнеса, хазарта и бързите кредити? В крайна сметка, кога едно нещо е прекалено, също така, смятате ли, че може да има обратен ефект от един момент нататък? Тоест, окей, рекламата за да продаде даден продукт, за да го предложи на хората, но когато стане толкова много и толкова агресивна, може ли да се обърне срещу човека, който я прави? Ние виждаме много реклами на казина и на бързи кредити, навсякъде, много напоително и са много качествено изработени и много добри реклами, много добре измислени.
много силни реклами. По принцип в маркетинга, в отговор на втория въпрос, дали това нещо може да отблъсне, в маркетинга ние търсим подобен ефект. Тоест, както искаме да привличаме нашата група хора, искаме да отблъскваме хората, които не са нашите хора. Накратко. И всъщност негативният ефект със сигурност го има. Въпросът е, че точно когато количеството е толкова голямо на тези реклами и качеството е толкова добро, всъщност много повече хора започват да се отблъскват. Тоест това не е въпрос на мнение, има негативен ефект за една голяма група хора, които ако в някакъв момент са били по-склонни да влязат в казино, виждайки толкова много реклами, се отказват. Тук обаче проблема не е в това, а по-скоро в това, че хората, които са склонни към хазартна зависимост, на тях рекламата не им действа по този начин, т.е. тях не ги отказва, точно обратното. И е вярно, че рекламиращите спазват изискванията, нали, насърчават за отговорна игра, обясняват за това, че тя може да доведе до зависимост, но това е един човек склонен към зависимост, той си го знае. Тоест, там това въобще няма никакво значение, но всяко едно излъчване му напомня, че той може да влезе в казино и да залага. И в тази връзка посланията са изключително силни и просто нещо, за което може да бъдем по-бдителни. Просто когато чуем такова послание, да се обръщаме към себе си, да си даваме сметка кои наши вътрешни копчета образно натиска. Всъщност, защото те са много добре измислени и са си за учебник по маркетинг, според мен. Както се казва, най-доброто средство за манипулация сработва отново и в тази сфера. За най-слабите сред нас. Точно така, за най-слабото звено. Много ви благодаря за този разговор. Смятам, че бяхме изключително изчерпателни. Мисля, че хората си дадоха сметка за какви цифри става въпрос и за реално какво стои, че самите тези бизнеси има на какво да стъпят, за да направят подобни реклами с подобни бюджети. Надявам се, че сме ви били от полза. Благодаря ви. И аз благодаря. Благодаря, че бяхте с нас и днес. Ако епизодът ви е харесал, сложете палец нагоре и се абонирайте за канала, за да не пропускате следващите наши епизоди. Подкаста можете да слушате и на любимата си платформа, а ако самата продукция ви помага по някакъв начин, можете да си поръчате и книгата "Заложен живот", която да е част от това да се преборите с хазартната зависимост.